Привет на всички! Днес 1 август, нов месец, нов късмет. Ето какво пише в Dir.bg. Службите, нашите големи служби, българските служби. Представете ли си службите? Службите призовали в безмер да бдят над американските военни самолети цистерни. Казали на кмета местните да бъдат бдителни към непознати на територията на селото. Жителите на село Безмер са призовани за бдителност към непознати и чуждо присъствие в района. Що за наглост? Какъв цинизъм? Не стига, че разрешават тези самолети, те само 2 са пристигнали, да бъдат дислоцирани там, където на всеки му ясно ще вземат участие в бойни действия, но службите, нашите добре информирани служби, които изобщо не се влияят от никой друг, призовават жителите на селото да бъдат бдителни, де-факто да вършат работата на американците и на нашите служби. И не само това. И да съобщават, то по-добре да ги наемат на работа там, да бъдат охрана и да им плащат. Щом така те трябва да бъдат бдителни, да вършат работа на чуждите, наймете ги на работа, давайте им пари в долари и то така иначе правителството не слуша хората. Нещо. Кой каквото прави, за себе си го прави. Следващите избори ще видим.